Тази вечер 23 ФБР по-нова. След малко. Жертвата е Джордж Паркс. Решил, че има кръци. Извадил е пушка от оръжейния шкаф. Взели са дърво? Нищо друго, освен него. И ако съдя по големината на дънера, цената му е към милион. При вратата! 5-0! Хавай 5-0. 4 мъртви, резачки. Защо са ги убили? По-нова. В капан на море от пясък. В гроба на удавниците. Последният от 9 ще се изправи сам срещу съдбата си. Една стара легенда. Не пропускайте. Господи! Една последна битка. Той идва. Назови го. Карибски пирати на края на света. Събота в 20 по-нова. Със съдействието на От нас колата, от вас посоката. Твърде лично 2. Неделя от 20 часа. По-нова. Късните новини в нов ритъм. Тази вечер от 20 и 2:30. Здравей, България! Започваме в 6. Ето темите и гостите. Вълна от сигнали след разследване на Вероника Димитрова в Последите. Как вместо да бъдат лекувани от болки в кръста, десетки пенсионери се здобиха с кредити за хиляди левове. С колко поскъпна животът ни за година и как се оказа, че брашното, яйцата и свинското месо у нас са по-скъпи в сравнение с други европейски държави. Побой над мъж и бременната му жена посред бял ден в София, след забележка на пътя. Как се стигна до нападението? Утре вечер в черешката на тортата. Как се пише кулинарен бестселър с Виктория Пешлийска? За мен правенето на хляб и писането на книга са процеси, които много си приличат. Рецептата е проста. Трябват колоритни образи. Една страхотна напитка казва се тутили мандили. Щипка българска магия. Да се точи, да се лочи. По баири, по сукаци и по голи женски тумбаци. Утре вечер по-нова. Тази събота очаквайте. Не виждате, защото сте заслепени от приятелските ви взаимоотношения? Затова ли не виждате? Ама всяка зима яде по една гъска от него. Нали? На Коледа. А в неделя... Питайте Таня на диското. Тя се би с Таня. На диското? Да, Таня. Какво е това на диско? Така е... Дискотека ли? Не, това е прекора на човека, защото слуша много музика. Всяка събота и неделя от 11 часа по-нова. Когато страхът завладее сърцето и безизходицата е навсякъде, надеждата и вярата се обединяват в името на утрешния ден. Един филм на Стивън Спилбърг. Трансформърс Отмъщението. Събота от 23:20. По-нова. Топ двубой от подножието на върха. Гвардиола и момчетата му бяха провалени, но се изправиха по-силни и не вярват в граници. Сините не спечелиха последните си 3 шампионатни гостувания. Дали пък няма да покорят Етихад? Гледайте Манчестър Сити Челси. 25 януари събота от 19:30. По Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Не пропускай горещите спортни срещи. Абонирай се за Диема Екстра и Плей Диема Екстра. Карибски пирати на края на света. Събота в 20 по-нова. Някъде там има 100 000 лева. Сделка или не? Всеки делничен ден от 18 часа по-нова. След повече от година в плен на йеменските хути, капитан Любомир Чанев и старши помощник капитана Даниил Веселинов се прибраха вкъщи. Министерски съвет изтегля проектобюджета за 2025 година. Внася нов до 14 февруари.
И колко пари са нужни за издръжка? Още 2 нови области обявяват грипна епидемия. Настъпили пикът на заболяването. Тази вечер от 23. Двама убити митничари. Ще поговорим по-късно. Бандата е нова, но не и корените. ФБР, отворете! Въоръжена е, да не се делим. Какви ги вършиш? 100 неща можеше да се объркат. Махайте се веднага оттам! Умни се и мислят по-скоро като бизнесмени. Само дето ако се опиташ да им попречиш, те застрелват. ФБР. Не виждам заподозрения. По-нова. Петък Любонейков се спомени от ученическите години. Деян Ангелов Додо за важните съвети към децата. Семейство Бачорски в Елизабетско, номинации за Оскар в кинорубриката с Таси Айви и специална среща с Михаела Филева на КП точно в 9:30. След вчера, защо реши да заминаваш? Защото един бивш телефонен техник ми каза: актьорчето, да те почерпя, ако искаш нещо. И така разбрах, че има нещо гнило в България. Жоро Стайков от вчера. Събота, 18. Джейсън Борн е въоръжен и опасен. Защо го правиш? Защо се завърна? Няма честен бой. Не се крие, това е сигурно. Допуска първата си грешка. Не е грешка. Използвай всяко преимущество. Мозъкът му е увреден. Ние го повредихме. Всяка възможност. Така никога няма да свърши. Превъзходството на Борн. Едва ли има смисъл да викам за помощ, нали? Неделя от 22 часа. По-нова. 4,6 милиарда години. Дълъг път е изминало нашето Слънце, за да стигнем до тук. Дало ни е светлина и топлина. И дори природни сили, като вятъра и неговата стихийна мощ. Създало е живота. Неговото най-велико творение. И въпреки това някои хора все още подценяват силата на природата. Не и ние. 4,6 милиарда години. Точно толкова древна е най-новата ни технология. В United Group изграждаме собствени вятърни и слънчеви електроцентрали, за да осигурим 100% възобновяема енергия от 2027 нататък. Защото природата е инвестирала в нас толкова дълго. Време е ние да инвестираме в нея. United Group. Със силата на природата. Хавай 5:0. Утре вечер в 21:30. По-нова. След малко. Двама убити митничари. Ще поговорим по-късно. Бандата е нова, но не и корените. ФБР, отворете! Въоръжена е, да не се делим. Какви ги вършиш? 100 неща можеше да се объркат. Махайте се веднага оттам! Умни се и мислят по-скоро като бизнесмени. Само дето ако се опиташ да им попречиш, те застрелват. ФБР. Не виждам заподозрения. По-нова. Трансформърс. Отмъщението. Събота от 23:20. По-нова. Освен това сте обиждали 10 годишни си. Ти! Чакай, пази се. Ти си престъпницата, не аз! Петък Любонейков се спомени от ученическите години. Деян Ангелов Додо за важните съвети към децата. Семейство Бачорски в Елизабетско, номинации за Оскар в кинорубриката с Таси Айви и специална среща с Михаела Филева на КП точно в 9:30. Да се точи, да се лочи, по баири, по сукаци и по голи женски тумбаци.